AI е най-популярната и най-бързо движеща система в момента и все пак малко са хората, които действително знаят какво представлява и как работи AI, а още по-малко са хората, които знаят как използването му въздейства върху нас. Та в това видео се надявам да поразясна тези неща. Да започна с това, че има много различни видове AI, като този, за който аз ще говоря, са LLMs или големите езикови модели. Като причината да ги избера тях е просто защото са много по-популярни от всички останали и много повече ги използваме. Големите езикови модели биват тренирани на възможно най-много различна информация на всякакви теми без никакво значение. Като тази информация бива извадена от статии, от книги и от различни постове в социалните мрежи и като цяло където и да е, стига да може да се докопат до него, го използват. Не мога да ви кажа точно с колко информация са тренирани тези AI модели, но за един от по-старите модели на ChatGPT, OpenAI са потвърдили едно от главните места, откъдето са взимали информация, за да го тренират. Този модел, за който говоря, е ChatGPT-3. Като информацията, която главно е използвана в процеса на тренирането му, е била взета от Common Crawl през 2016 до 2019. Като Common Crawl е най-големия източник на чист текст, който е достъпен за всеки, като представлява публичен архив на милиарди веб страници просто. От този архив OpenAI са взели 45 терабайта чист текст. Като за сравнение, просто може да си го представите, текста на това видео е 4000 думи. Като за тези 4000 думи той е едва 28 кабайт. Друг начин, по който се измерва колко информация имат тези AI системи е в Byte per Encoded Tokens или просто токени. Като тези 45 терабайта текст могат да се представят и като 400 милиарда такива токена. Ако един човек би искал да прочете тези 45 терабайта чист текст, ще му отнеме повече от 2600 години, като считаме, че той няма да спира да пие, няма да спие за да яде, няма да спира за да спи, няма ходене на туалетна, нищо няма. Само единствено седи и чете. Това е просто колко много информация се дават на тези AI системи, като в по-новите използват дори още повече. За ChatGPT 4 знаем, че използва почти 13 трилиона токена, като това просто е огромно. Това е огромно число е. За сравнение, 400 милиарда е едва 3% от 13 трилиона. Разликата между новите AI и старите е несравнима просто. Като не мога да си представя тогава каква ще е големината на ChatGPT 5. Така казано, наистина звучи сякаш тези AI системи са някакви гениални машини, които разбират от всичко и могат да ти отговорят на всякакви въпроси, което е и начина, по който бъдат маркетвани. Точно хората, които инвестират в тези системи, т.е. компаниите, милиардерите, всички тези, които вкарват нереално много пари, действително се опитват да изградат тази картинка, че AI системите, специфично особено Large Language Model системите, са наистина някакви експерти във всичко и могат да ти отговорят на всякакви въпроси. За съжаление, истината, както мисля, че съм се усеща, не е така, както е на рекламата. Когато дадеш някакъв промпт на ChatGPT, примерно, процесът, който той извършва, не е същия, като ти, когато примерно решиш да гугълнеш нещо и просто провериш сайтовете, които са ти излезнали, например Wikipedia, и сам си направиш някакви заключения. Процесът, който той извършва, не се интересува от това дали информация, която ти дава, е вярна или не. Това, което се интересува то, е дали информация, която ти дава, бива дадена по начин, който да звучи натурално и да звучи сякаш някакви наистина да симулира просто човешки говор. Това е главната идея. Начинът, по който го правят това, е доста сложен, разбира се, като в това видео ще се ви дам сега набързо един такъв short summary просто на това как работят тези системи, като всеки, който иска да разбере така подробно как точно работят, може да погледне в YouTube, също има много такива видеа, които ви обясняват много добре тези неща, както и в интернет като цяло има стотици статии написани за това. Накратко, как работят системите. Когато дадеш някакъв промпт на ChatGPT, то просто сравнява в неговата база данни коя дума има най-голям шанс да следва след това, което ти си му дал.
След това повтаря този процес няколко пъти, докато не направи едно цяло изречение. Или по-скоро докато не ти отговори на въпрос. Тоест, ако питаш едно нещо, то вади първата дума, която има най-голям шанс да следва. След това вади втора, трета, четвърта и така нататък, докато накрая не ти отговори на въпрос. Така обаче има друг проблем, че когато питаш един и същи въпрос по един и същи начин, ще получиш един и същи отговор. За да избегнат това, за да всеки един отговор наистина звучи натурално и истински, това, което те правят е вместо да извади само една дума, вади няколко думи, като има различен шанс коя от дума ще следва спрямо последната дума, която е била написана. Така малко се променя това, което се пише от ChatGPT, но като цяло главната идея остава същата. По този начин се избягва такива изречения, които нямат никаква логика, като аз купих мляко от дядо чорап фъстък в кофата, игра баскетбол. Това изречение няма как да бъде дадено от AI, точно защото думите нямат най-голям шанс да следват една след друга, тъй че тази система, която те са изградили, действително много добре филтрира какво може да следва след кое и е доста добра в това да структурира изреченията по различни начини. Като цяло това просто е накратко как работят тези системи. Няма нужда за някакво по-дълбоко разбиране за това видео. Предполагам, повечето от вас сте студенти или ученици, тъй че много добре знаете колко много се използва AI в тази сфера, като редовно се използва при тестове, при писане на домашни, писане на сета и всякакви такива подобни задачи. Предполагам, дори повечето от вас сте го използвали. Аз лично не веднъж съм го използвал, като има някаква задачка, която ми е дадена, ама не ми се прави, или на нещо имам, което имам да върша, ама темата не ми е интересна и просто не искам да се занимавам с него. Използвал съм го преди да ми го напише вместо мен. Като друго нещо, което мога да използвате е примерно да преписвате на тестове. За да избегна това, всичките неща, за които говоря в това видео, да са от мои личен опит и от мои лични преживявания и като цяло личното ви впечатление, реших главното нещо, на което се фокусирам в това видео, да са различни експерименти и изследвания, вече направени от експерти на тези теми, защото, както е сигурен, аз не съм експерт. Първото изследване, за което смятам да говоря, е било проведено в Националния университет за наука и технологии Политехника в Букурещ. Това изследване е било направено в началото на миналата година 2025, като са взели 85 студента във втори курс в специалностите Aerospace и медицинско инженерство заради тяхната запознатост с AI системите. Начинът, по който се провежда самото изследване е сравнително прост. Дали са на всеки един студент въпросник с 11 въпроса, като тези въпроси са били относно техния опит с AI и мнението им за AI в образователната система. 95% от студентите потвърждават, че използват AI, като повечето от тях дори казват, че го използват всяка седмица. Тези резултати показват до какво ниво вече се е интегрирал AI в нашия образователен процес. Главното притеснение, което са имали учениците, е било това, че информацията, която им била давана от AI, е невярна или поне не напълно вярна. Макар това притеснение, повечето студенти продължават да си използват AI, просто защото вече до такава степен са свикнали с него, че не могат да се оправят без него. Другите две притеснения, които са имали студентите относно AI, са били за критическото ни мислене, което ще поговоря по-подробно след малко, и това, че можем да станем твърде зависими и да разчитаме твърде много на тези технологии. Това изследване показва нуждата от структурирано интегриране на AI системите в учебния процес, като се целим това да бъде максимално да вземеме от предимствата и да минимализираме риска. Експертите също така са съгласни, че голяма част от информацията, която AI дава, е не напълно вярна или като цяло въобще не е вярна. Като цяло най-добре е, ако вие самите не разбирате от дадена тема, да не използвате AI, да го питате въпроси за тази тема, защото то като ви даде някакви невярни
данни или като цяло невярна информация, вие няма как да знаете, че това нещо не е така, освен ако не го проверите. А в такъв случай по-добре да си го гугълнете и сами да си разберете всичко. Това е едно от притесненията. Това е един от проблемите, който поне мен редовно професорите ми в университета ме предупреждават и ми казват за това по-добре да не използвам AI, а просто сам да си проверявам нещата и да се научавам сам себе си, защото така тъкмо ще мога на информацията, която получа онлайн, да мисля критически на нея и да преценя действително какво смятам, че е така и какво не е. Докато AI просто ти дава един единствен отговор и оправи се. Това е. Друг проблем, който пак повече афектира студентите, е това, че AI редовно, когато го питате за някакви ресурси, за примерно ако трябва да пишете есе или статия и трябва да намерите хора, които да цитирате или книги, откъдето да цитирате пак и после ги вкарате в библиографията, редовно се случва AI да си измисля статии, както и експерти и книги, които не съществуват, като дори аз съм чувал за случаи, където половината випуск са цитирали книга, която не съществува. До сега това беше главно фокусирано върху студентите, като сега смятам да се фокусирам върху нещо, което поне според мен е по-важно, и то това са учениците или по-точно учениците в ниските класове. Предполагам, много добре знаете, че учениците като цяло не искат да ходят на училище, но учениците, особено в ниските класове, още повече. Точно защото до сега са свикнали по цял ден просто да се ходят навънка, да си играят, да правят всякакви глупости с приятели и сега изведнъж ги принуждават да влизат в една стая и просто седят и да учат и след това като се приберат не могат веднага да излезнат навънка с приятели, а първо трябва да седнат и да учат и да си напишат домашните и чак тогава вече да имат свободно време. Не е най-приятното нещо. Но също така е безспорно и че колкото и да не е приятно за тези малки деца да учат, колкото и да не им е приятно, все пак е много полезно и им помага точно това да си развият мозъка и да си развият техния начин на мислене. Това е главното нещо, което е най-важно да научиш в училище. И то е как да учиш и как да мислиш. Това е най-важното нещо. Да, голяма част от информация, която получаваме нататък, като пораснем вече, не ти трябва и си я забравил, но това да е важното. Важното е, че ти самия можеш да мислиш и че ти самия си развил мозъка си. Защото в тези години, когато си толкова малък, много бързо и много по-лесно да си развиеш мисленето, отколкото като вече си възрастен. Сега, същите тези деца, които трябва да пишат домашни. Сега си представете тези деца, да им дадете избор, дали те сами да си седнат и да си напишат домашните и да седат и да учат и да загубят 1-2 часа от деня си, или просто да питат ChatGPT да си препишат отговорите в помагалото, примерно, и да си излязат навън и да си играят с приятели. Според вас какво бих предпочели? Точно в такива ситуации идва проблема това, че нито родителите, нито учителите могат да хванат такъв вид деца, които просто си преписват всичко с AI. Защото ако един родител просто решава да провери домашното на детето си, да го пита има ли някакви въпроси, детето може просто да каже не, всичко си разбирам, няма проблем, и да родителя после като провери прямо помагалото, дали всичко си е попълнено, да, попълнено и е вярно. Следователно, детето знае нещата. Също и в училище. Учителите виждат, че домашното си е написано, решават, че се справиш добре. Виждат, че на тестовете си изкара шестици, това, че си преписвал, може да не са забелязали. И така детето не научава нищо, не си развива мозъка и все пак продължава. И все пак успява. Точно това е много сериозен проблем и затова е важно, ако детето има достъп до AI, което basically всяко дете има, по-добре е да бъде интегрирано и да им бъде обяснено как могат да го използват, тъй че да им помага на тях, вместо да им прави работата вместо тях. Като може да се правят различни тестове, или ако някоя специална тема го затруднява, може да пита AI да му я обясни по по-различен начин, от който е написан в учебника, тъй че действително да може да разбере то. Да, детето някой път наистина просто се затрудня. Някой урок може да е по-сложен от другите за него, докато другите му случаи си го разбират без проблем. Тъй, че AI наистина може да помогне с един по-персонализиран учебен процес. Друго нещо, което искам тук само набързо да спомена обаче,
е ефекта на AI върху развиването на социални умения. За тази тема смятам да направя цяло видео по-нататък, но в момента искам просто набързо да го спомена, защото смятам, че е наистина важно. Предполагам, повечето от вас са чували вече тези истории, където хора си оставят семейството за да се женят или да се омъжат за чатботове. Чатботовете са направени по такъв начин, тъй че те просто се съгласяват и те въобще не са конфронтални, нито нищо. Те просто ти позволяват да си построиш един еко чембър около тебе, където всичко, каквото кажеш, то просто се връща и ти се потвърждава и се чувстваш сякаш наистина си валидиран за абсолютно всичките ти вярвания. Това обаче е много голям проблем, когато става дума за малки деца. Ако малко дете, особено дете, което има проблеми с социализирането, дали защото просто хората около него, т.е. неговите връстници държат гадно с него или може би защото има някакви физически или мозъчни заболявания. Такива деца, когато просто почнат да си говорят с тези чат-ботове, те си представят, че имат някаква връзка с тях, сякаш са някакви приятели. Те наистина си мислят, че са си намерили приятелче, с който могат да си говорят за абсолютно всичко. Действително с това, което се случва, спира или поне им се забавя развитието на социални умения, като тези социални умения, като сега липсват, в бъдеще ще им е много по-сложно да ги развият. За това видео само това искам да кажа, но наистина смятам по-нататък да направя голямо видео, където вече наистина да влеза в по-детайлно да обясня защо това е проблем и как точно се появява този проблем. Сега е време да говоря за главната причина, поради която направих това видео, и то е ефекта на AI върху нашето критическо мислене и въображението ни. Мозъка може да си го представим като един вид голям мускул, който различните упражнения тренират различни части за него и за да можеш да бъде винаги в перфектна форма, трябва да правиш всякакви различни упражнения, за да всяка една отделна част да работи възможно най-добре. Когато тези упражнения, вместо ти да ги правиш, дадеш на един робот да ги прави, вместо ти да легнеш на лежанката, да почнеш да дигаш и да се пънеш там, дадеш на някой робот да го направи, познай какво, твоите мускули няма да пораснат. По същия начин, когато дадеш на AI да извърши някоя задача вместо теб, ти няма да развиеш своето критическо мислене или своето въображение. Не мисля, че някой е бил спорил от това, че критическото мислене и въображението са наистина много важни части от това, което ни прави хора, от това, което ни прави отделни индивиди. Като поне за мен, особено критическото мислене, наистина е една от най-важните наши способности. То е отговорно за нашето логично и рационално мислене, то е отговорно за това да можем да откриваме логически връзки между различни идеи. И също така то е отговорно да можем да оценяваме достоверност на дадени аргументи. То е отговорно за едни от най-важните функции, които ние извършваме. Поне от страна на мислене говоря. Разбира се, има немалко експерименти върху това какъв ефект има AI, точно над това е критическо мислене. Първият експеримент, който ще говоря спрямо това, е направен от учени в Microsoft. Като за това изследване са били взели 319 човека, които използват AI в тяхното си работно място. И като тези хора се нуждаят от тяхното критическо мислене за извършване на работата им. Макар и AI да може да помогне в такива ситуации и да намали нуждата от това да се мисли критически, като все пак повиши ефективността им, както и качеството на работата им, все пак има проблеми за това. Едно от главните неща, които откриват в това изследване, е това, че колкото повече се доверяваш на информацията дадена от AI, толкова по-малко използваш своето критическо мислене. Като това може да навреди на твоите problem solving skills. Другото нещо, за което се говори в това изследване, е връзката между самочувствието ни и критическото ни мислене. Като се открива позитивна корелация в това, колкото повече критически мислиш, толкова повече се вдига самочувствието. Следващото изследване, за което бих искал да говоря,
изследва друга връзка между AI и критическото ни мислене, като то се фокусира върху когнитивното разтоварване като медиатор между двете. Резултатите от изследването демонстрират негативна корелация между честотата на използване на AI и използването на критическото ни мислене. Изследването не оспорва факта, че AI действително може да помогне с ефективността и с достъпа до информация, като точно това удобство, което той носи, води до прекалено голямо разчитане на него и до когнитивното разтоварване. Или по-просто казано, намалява желанието ти да се ангажираш в дълбоко и критично мислене. При по-младите се забелязва, че има по-голям ефект AI върху тяхното критическо мислене в сравнение с по-възрастните, които използват също толкова AI. Като това предполагам, че е защото възрастните вече са имали възможност да си развият тяхното критическо мислене през годините, докато младите все още едва сега почват да го развиват. Хора, които имат високо ниво на образование, не са били ефектирани от използването на AI, независимо в какво количество, като тяхното критическо мислене е напълно непроменено. Тези резултати отново показват необходимостта за промени в образователния процес, като тези промени трябва да са фокусирани върху критическото използване на AI, като гарантират, че удобството, което то допринася, не е за сметка на нашите основни когнитивни умения. Последното изследване, което бих искал да покажа тук, е направено от учени в MIT, като те се фокусират върху когнитивната цена за използване на AI при писане на есета. В това изследване се открива нещо, което ще говоря след малко отново за него, и то е това, че групата, която използва AI, идеите и като цяло структурата на самите есета е била хомогенна. Групата, която не използва AI, е показала голямо разнообразие в подхода им към самите есета. Безспорно е, че AI сравнително по-лесно може да ти отговори на дадени въпроси, отколкото ако трябва сам да си ги търсиш отговорите в някой search engine. Проблема обаче е, че това удобство идва с когнитивна цена, като използването на AI намалява нашата склонност да мислим критически върху самата дадена информация от AI. Това води до създаване на echo chamber, където единствената информация, която получаваме, е тази, която е била внимателно избрана от AI компаниите. Тоест, те преценяват какво да ти кажат и ти, понеже не мислиш критически на това нещо, което са ти казали, им се доверяваш. В сравнение с групите, които са използвали AI или Search Engine, групата, която е работила без никаква такава помощ, показват много по-високо ниво на удовлетворение, както и по-високо ниво на мозъчна активност по време на писане на самите есета, като групата, която са си писали есетата с AI, повечето първо, че не са се асоциирали толкова с есетата и са били сравнително незначителни и безстойности за тях, но също така повечето от тях дори не са могли след това, като бъдат питани, да кажат дори едно изречение от самите си есета. За мен лично тези резултати подкрепят и откритията, които говорих по-рано на Microsoft относно нашето самочувствие и критическото ни мислене. Разбира се, има и изследвания и върху ефекта на AI над нашето въображение. За съжаление, това изследване, за което ще говоря, не успях да го прочета лично аз, но намерих статия на него, която смятам, че сравнително добре се справя в това да представя идеите, които са били представени в самото изследване. Изследователите откриват, че AI може да подпомогне и да подсили твоята идея, като например, ако трябва да направиш някаква презентация, AI може да ти помогне с това да ти я структурира, да добави повече информация и всякакви такива неща. Но проблема идва от това, че когато ти дадеш на AI да създава самите идеи, повечето идеи, макар и да са сравнително добре структурирани, излизат еднакви. Изследването е било сравнително просто. Разделят на две групи хората. Едната група може да използва AI, другата група не може.
като им се дават различни задачи, където трябва да използват тяхното въображение и да създадат някакъв вид продукт. Резултатите след това показват, че независимо дали групата, която използва AI, работят заедно или всеки по-отделно си работи, все пак идеите, които те представят, са били еднакви. Или да сме точни, едва 6% от всички идеи, които те са били представили, са били достатъчно различни от другите. Да сме точни, само 6% от идеите, дадени от групата, която използва AI, са били смятани за различни. За сметка на това, от групата, която не използва AI, абсолютно всяка една идея е била напълно оригинална и различна от останалите. Причината за това е, както обясних в началото, AI не може да измисля нещо само по себе си. Единственото, което прави е спрямо промпта, който си му дал, преценява какво има най-големия шанс да следва след него. И затова в повечето случаи нещата, които ти дава, са сравнително еднакви. Като за да се избегне този проблем при използването на AI, изследователите предлагат три различни решения. Първото е вместо да се зададе един главен въпрос и да очаквате AI да ви даде някаква идея от него, да разделите този въпрос на да направите някаква структура, която да може да следва. Другия вариант е просто началната идея да не идва от ChatGPT или от някакъв AI, а да идва от вас, като след това вече се добавя AI да ви я подсили. И третия вариант е да използвате повече от един AI модел, като така идеята е, че ще получите от различните база данни, може би малко по-различни отговори. И най-добрият вариант, разбира се, е да комбинирате и трите идеи заедно, като така би трябвало да се избегне възможно най-много този проблем. Един много интересен мисловен експеримент, поне според мен, който много добре симулира връзката между нас и AI, т.е. много добре симулира какво е усещането, когато си говориш с някакъв AI чатбот. Този експеримент се нарича Китайската стая и е на Джон Сорел. Експериментът представлява това. В една стая има човек, който не говори на китайски, и една огромна книга с абсолютно всички изречения и начина, по който може да говори на тези изречения от китайски език. Извън стаята има хора, които говорят китайски и пишат на едно листче някакъв въпрос, примерно, и го пускат вътре в стаята. След това той взима това листче и намира в книгата как да отговори на него и им го връща. При което хората, като вземат това листче и видят, че им е било отговорено правилно, решават, че с човека, с който говорят вътре в стаята, разбира какво им говори и знае китайски. По същия начин, когато ние говорим с различните AI системи, ние си мислиме, че това, което ги питаме, те наистина знаят какво ги питаме и ни отговарят с нещо, което действително е така. Тоест, все едно разбират това, което казваме и което те отговарят. Докато истината е, както обясних вече по-рано, те не знаят какво говорят. Те просто знаят какво има най-голям шанс да следва едно след друго. Просто начинът, по който са били кодирани, им помага за това да могат да структурират изречения. Друго нещо, което искам само набързо да добавя, като ще направя цяло видео за него по-нататък, където ще влеза по-така дълбоко в детайлите и всичко това, е ефекта на AI върху природата. Според учени в Калифорнийския университет, за всеки един въпрос към AI, който е 100 думи и се изхабява 500 мл вода за охлаждане на дата центрите. Като освен за охлаждане на дата центрите, AI хаби вода и по други начини. В статия на EESI, Environment and Energy Study Institute, обясняват начина, по който действително се пресмята колко вода се хаби от AI. Те събират три неща. Първия е колко вода се хаби действително на самия обект за охлаждане. Втория е колко вода се използва от електроцентралите за генериране на електричеството, което се снабдява за тези електроцентрали, за тези дата центри. И третия е колко вода се използва в процеса за произвеждане на процесорните чипове. Водата, която се използва в тези процеси, е питейна вода. Не смятам, че има някой, който не знае, че повечето вода на нашата планета не е питейна. Едва 3% от цялата вода на света
е питейна, като само 0,5% от водата на света действително се освен питейна, имаме достъп до нея и можем да я употребяваме. За съжаление, хората, които живеят до тези дата центри, освен че изпитват недостиг на вода, дори самата вода, която те действително най-накрая получават, е негодна. Като не говорим за просто с леки замърсявания, а говорим за буквално кафява вода. Наскоро беше говорено точно за това в Щатите, като сега ще ви пусна едно кратко клипче за това. While Congress was in recess, I visited Morgan County, Georgia, where Meta is building a massive data center campus. I have a jar right here. This is the current drinking water in Morgan County, Georgia, right after a data center was constructed. The Meta data center was constructed. I have another one. So this wasn't just one well. These wasn't just one family's situation. This is what the drinking water now looks like. Да, не мисля, че някой от вас би искал да използва такава вода за готвене, за мирачени, за къпане или за каквото и да е. Освен, че това влияе, че дата центрите влияят на водата, другото нещо, с което тези дата центри вредят на хората, които живеят около тях, е с електричеството. Защото повечето електричество вече вместо да отива за хората, които живеят там, отива в дата центрите, понеже електроцентралите и като цяло компаниите, които снабдяват с електричество, предпочитат да работят вместо с хората, с дата центрите, просто защото са по-добри клиенти за тях. Това води до повишаване и на цените за ток в тези райони, като това повишаване може да стигне до 267%. В следващото видео вече наистина ще влеза по-така детайлно в това, като тук беше просто накратко да съобща какви проблеми има. Точно защото, макар да знаем, че AI има немалко начини, по които може да бъде използван и да е полезен за нас, все пак не смятам, че в момента е най-моралното решение да го използваме за каквото си пожелаем, просто защото що не е. Наистина по-добре е поне за в момента да използваме възможно най-малко AI, като ако можем въобще да не го използваме, ще е най-добре, точно за да покажем на тези компании, че ние не сме окей с това, което те правят. Не сме окей с това да прецакват живота на толкова много хора, които просто са имали лоша късмет да живеят до тези дата центри. И се надявам, че ако достатъчно хора го правим това, ще набием в главата им на тези компании, че не могат да си правят какво си пожелаят с нас. И нашия глас наистина има значение. Аз лично не използвам вече AI от повече от година, точно поради тези причини, като разбирам, че не всеки е като мене и е съгласен така да процедира. Някои хора си предпочитат да си използват AI, просто единственото, което ще ви помоля е, ако ще използвате AI, мислете критически върху това как го използвате и дали въобще ви трябва да го използвате. Дали можете да постигнете същия резултат и по друг начин без да го използвате и ако можете, моля направете го така. За други такива като мене, които искат да използват възможно малко AI, предполагам забелязали сте, че като използвате Google и търсите нещо в него, ви излиза едно кратко AI Summary. Като ако искате да го махнете това с AI Summary, много лесно може да се постигне това. Когато напишете нещо в Google, след самото нещо, което сте тръгнали да го питате, добавете минус AI. Така това ще махне напълно самото AI Summary. За съжаление, края на видеото не е най-оптимистичен, но целта ми е възможно е много хора да се замислят точно на това какъв ефект действително има AI и да имат поне знанията да сами да преценят за себе си как искат да продължат нататък с тяхното използване за AI. Надявам се да ви е харесало видеото, благодаря на всички, които останаха до края, като ако ви е харесало видеото, ударете един лайк, защото така ще го пробутаме в алгоритъма и ще стигне до хора, които обикновено не би стигнал. И кой знае, ако го гледат видеото, може да останат с някакво различно впечатление или може да се замислят поне за техните идеи, дори да нямат същите като моите идеи. Като това е най-важното, просто да мислим. Това ми е главното нещо, което искам да говоря за него и което искам да покажа с това видео. Колко е важно действително с ние да мислим. Ако ви харесва такъв вид контент, може да се абонирате. Смятам да правя още няколко видеа поне за AI и още като цяло видеа за всякакви такива актуални, поне според мен важни теми, за които трябва да се говори. Благодаря за всички, които останахте до края и чао!